Градка и село Оризари достига до вас благодарението на Дом на антиките. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Марко Вълков, а вие с история на село Оризари. Днес ще си поговорим малко за османските гробища в село Чилтакчий. Уважаеми зрители, в момента намираме на Улу Тепе. Всъщност в превод означава мъртвото тепе. Тук са се намирали вторите османски гробища, а първите на Керес Тепя. В превод Черешова могила. Те се намират над днешно село Оризари. В момента виждате снимка на картата. Всъщност в момента се намираме на вторите гробища, където са се намирали по-новите черепи. Всъщност, когато са се изселвали хората поради гоненията вече на освобождаваща се България, хората тогава са взели каквото имало по гробовете и са ги оставили празни. По този начин в днешно време не откриваме. Това са местни предания, а от Керес Тепя до ден днешен се твърди, че са останали кости. Там не са се водили археологически проучвания. Знам, че на Керес Тепя на времето имало череши. Доколкото знаем 2-3 дървчета. И заради това Керес Тепя са така. Всъщност Керес Тепя са първи гробища и на първо Чилтакчий, което се намира около днешния микроразбир село Оризари. Керес Тепя са по-големи от Улу Тепе. Уважаеми зрители, доказателство всъщност за гробищата, че са се намирали в региона е ето тази плоча, която виждате до мен. Тя е от мрамор и е с надпис за старите гробища на Керес Тепя. Тя обаче е преместена при преместването на гробищата и старата плоча от Керес Тепя е преместена към новото Улу Тепе. Разбира се, мъртво тепе идва от наименованието за гробища, а всъщност тази мраморна плоча е открита в около 50-60-те години на миналия век. На нея ясно има надпис, че е била от османските гробища в село Чилтакчий. Уважаеми зрители, до 70-та година на Керес Тепя е имало с камъчета оградени полумесеци и правоъгълници. С това са били отбелязани гробовете на мъртвите хора. Колко са били гробовете, нямаме точно ясна представа. Но въпреки данните за население, можем горе-долу да кажем колко евентуално са били гробовете. Всъщност населението на първо Чилтакчий е от 70 души, а в второ около 55-60. Тоест имаме близо 15 гроба. На времето по социализмът децата са ходили там и си спомнят как всъщност са били оградени като полумесеци. Разбира се, в днешно време не са останали абсолютно никакви следи. Но въпреки това, до 80-та година хора казват, че са виждали, че се посещават там местата. Разбира се, ясна представа за това никога не бихме имали. Но въпреки това се знае, че не е имало много гробове, ами са били около 20. Обаче има интересни доказателства. Тази мраморна плоча, която видяхте преди малко, всъщност е ясно доказателство, че най-вероятно е имало гробища. Уважаеми зрители, според изследване на история на село Оризари, Дом на антиките, имаме ясна представа горе-долу колко време са се използвали османските гробища. Най-ясно сведения всъщност за населението нямаме, но въпреки това каменната плоча, която е отбелязвала Керес Тепя, съдим, че е от около 1770 година. Тоест, най-вероятно тогава са започнали и да функционират въпросните гробища. Разбира се, Улу Тепе ни е ясно най-вероятно, че е функционирало още от създаването на второ Чилтакчий, но не знаем точно до кога е краят му, т.е. до кога самото гробище е функционирало на територията. Уважаеми зрители, в момента ще ви споделя нещо, което не го знаят особено много хора. На времето, когато се изгражда от травопостата около днешните гробища в село Оризари, са открити множество, около 10 скелета на хора. На времето те са предадени по законният ред и знаем, че са взети. Обаче в днешно време не знаем точно къде се намират поради две причини. Най-вероятно те имат номер, в който са вписани, а следа за това нямаме. Знаем, че всъщност около скелетите са намерени само едва мраморни, най-вероятно плочи. Знаем, че е имало една плоча и скелети. Разбира се, най-вероятно и там би било да има някакви гробища, но ясна следа за това никога няма да имаме, поради две причини. Най-вероятно скелетите са вписани някъде от твърдишкото землище.
Ако не е обоснен точно къде е казано, разбира се, че са, да кажем, не е казано точно, че са от оризари, най-вероятно никога няма да разберем кои са и от какво са. На времето обаче не са се извели такива проучвания, които да докажат, че са от еди си коя си епоха или дали са изобщо скелети от днешно време или по-старо. Благодаря, че гледахте и този епизод в поредицата Преоткрий село Оризари. Аз бях Марко Вълков, а вие сте история на село Оризари. Всеки петък от 8:30 може да очаквате един епизод от поредицата Преоткрий село Оризари.